Здравейте хора, в днешното видео ще играем на Brawl Stars и обаче има ловка. Трябва да минем всички тия гейм модове и да направим победа на тях. Ако ви харесват подобни видеа, може да се абонирате за канала, да лайкнете видеото и сега нека да започваме. Добре хора, започнахме и може би първите ни жертви ще бъдат Гром и Нита. Аз ще убия Гром, Еми ще убие Нита и елиминирахме един отбор. Аз много харесвам Емс, човек. Тя има престиж на нея. Да, аз имам престиж на Емс. Любима ми брола, обаче винаги ще си стане Кейн. Моя любим брола. Доста искрено, но не е моя брола. Тя е пък и моя най-любим брола, човек. Нашата е момиче. Не, от самото начало, както игра Brawl Stars, първи акаунт, просто много ми харесва. Беше един от първите ми бролари. Тогава бях дигнала на 600 купи. 600 купи тогава са колкото... Тогава имаше ранкове. Да. Беше ми на 32 ранг. Сега нека да убием Жили и да спечелим на първия гейм мод, само да докопаме тази. И аз я убих. Първа победа! Да. Супер. Остават само още около 10. Може ли повече, може по-малко. Не знам. О, тук колко неща. Да направя да ги вземем. На бързичко стар дропчетата. И един шанс дроп. Така, кой ще се падне. Супер. И сега да изберем кой е следващия. Пусни нокаут. Не, аре Бробо. Да. И сега почваме. Дай рейджеми. Защо има две соло шоудауна? Давай! Не знам защо. Давай. Така. О, хора, Броубол, аз принципно изобщо не играя. Но ще се наложи. Единствените нива, които играя са нокаут, дуелс и шоудаун. Просто това са нивата за мен, другите са толкова скучни. Много маза хот зон. Хот зон е най-тъпото ниво. Не хот зон на джемграб. Не, че не са добре. Какво правят ти от нашия двор? Не знам. Също така следващото видео на Brawl Stars ще си направя собствен куп. План, да. И доста лесно беше. Доста лесна победа. На Brawl Ball победите се печелят много лесно, ако не си срещу някакъв трайхайдър. Да. Дето са... Сега. Да. Някой Сега може... следва джемграб. Така. Следва джемграб. Чай тук да си отворим наградката. И да цъкаме реди. Еми, давай. Добре, хора, започваме. И сега ни пожелайте късмет да бием джемграба. Добре, хора, водим резултата. И сега би трябвало да бием. Всичките джемчета са в тебе, така че Да. аз масивно защитавам. Няма шанс. Айде, джиджи. Лесна победка. Следващия мод... Сега ще го видим кой е. Мисля, че трябва да е ходбол, но си не се лъжа. Следващия мод е knockout. Така. Искаме една игричка на knockout. Давай я ми. Добре, хора, започнахме. И сега гледайте да умра още. Че принципно Пайпър. са слаби, но заради Пайпър. Давайте! Пайпър е едно кръв, някой да гръмне, бе! Гръмня Пайпър да не са пречката там. Давай, Алекс, бягай! Бягай първо сега. Удрай, бягай! Как ме прекъснаха? Първия рунд го загубихме. Няма страшно. Сега ще го бием. Добре, хора, убихме втория рунд и сега трябва да го бием третия. Така. Аз имам стратегия, която е винаги да отивам към тях и аз имам такова и те убият ли ме, аз съживявам. Те са до мен и ги разкъртвам ги. Просто това е да играеш с да буташ в тях като... Ще умря. Не съм умряла. Аз умря. Да, само Пайпър стана. Аз съм към нея. Тя Пайпър е много слаба. Чакай, ще му убия. Добре.
Направихме една победка и на нокаут. следващия геймод е... Ще видим на Хейс. Нека да започнем. Добре хора, ние съвсем си сменихме геройчетата. Аз съм Ами е Барли, пък аз съм Демиан и сега би трябвало да бием. Давай. И бихме на Хейст. И сега нека да видим кой е следващия геймод. Това ще бъде Брау Хокей. Сега нека да започваме на него. Добре хора, сега е ред на Брау Хокей. Сега нека да започваме. Добре хора, започнахме игра. И сега Еми да видим дали ще вкара гол. Хора, много съм Но зле. но нещо не лага. Защото интернета. Защото буквално преди една минута дойде тук, защото беше погаснал. И още не ми се възстанови интернета и много се измерим, защото нямам Така като интернет. снимаме видеото. Да. Много интернет. Не знам, нещо много жестоко става. В момента гледам от неми телефона какво става. Майко. Не знам какво стана наистина. Нямам се. Вече се оправи. За сега. Добре. За сега сме Добре. много добре. Още един гол. Трябва да вкараме. Да, тук. Нашата приятелчета. И пак ми спре интернета. Да не си вкарам автогол. Това няма как. Има как. Има, да. Направо има. Иначе това те, ако го бяха направили, ще да вкарат. Не бе, сега няма как да го спася. Няма как да го спася, защото ми спира интернета. Браво. Не знам. Тука, подай! Айде, бихме. Сега кои геймоди ни остават? Сега май сме набрал хокей. Дай да го пуснем. Сега нека да започваме и набрал хокей. Добре хора, започнахме игра и сега и ми вкара гол. Трябва 6 трябва. Така. Гром. Не трябва да ни взема топката. Ето тук така ще ги сложим в кръг. И ги сложи в кръга, в който съм аз. Не бе, как те така? Давай, Томар. Томар, 7-5-3, давай. Не. Няма да може. Пени. Давай, Томар вече, моля ти се. Томар. Пълен бот. И той е без това е бот. Защото... Как може така да го стане? Давай, Алекс. Не бе, градичка. Моля ти се, не се... Не бе. Всички са някакви ботове тук. Не бай си. Давай. Шут! Добре. Още един би трябва. Така. Много тъпите ще бяха взимат тук. Хайде го това да не Айде бе! Не! Аз. Дай. Айде, аз всичките точки ги Свършихме, ставам. да. Сега, кои геймоди да остават? Да сега да видим. Специално остават този. И сега нека да започваме. Добре хора. Водиме ги. Така. Малко да постреляме. Те всичките на този мод избиват някакви деца супер. И ги биеме. Без никакви проблеми. Супер тъпи броли. Да, сега нека да видим за следващия геймод. Това е Брау Арена и нека да я започваме Брау Арената. Колко геймода да остават?
Колко геймодове остават? Още малко. Добре, хора, нека да започваме. Победихме и нека да... И може би до тук ще бъде видеото. Надявам се видеото да ви е харесало. И ако е така, може да се абонирате за канала и до нови срещи.